И здравейте хора, това е моят първи клип от този канал STPlay.bg и сега ще ви покажа как да си направите нов мерник, по-скоро подобрен мерник на CSGO. Така, отиваме на общност, отиваме на общност, в бутилница, отиваме на CS предметите и скролваме малко надолу, за да стигнем до тук, да покажем всички 11592 карти. Показва ни ги, натискаме тук, пишем да ни показва тега, сортиране по най-много абонементи. Така, и ето го самата карта, натискаме и трябва ето тук да се абонират. Както виждате, аз съм се абонирал вече. И след малко ще се включим в играта. И ето, дами и господа, че вече сме в играта. Отиваме на пускане, намиране на игра. И ето го обикновеното меню. Но този път отиваме на работилица и там са всички неща, за които сме се абонирали. В случая аз се абонирам за тези двете неща. Отиваме на Crosshair, генератора и натискаме. Даваме всеки режим. И сега трябва да изчакаме да нареди мапа. И ето, че вече сме вътре. Ето това е въпросната стачка. Тук има Help, тук има Cross Manager, тук са цветове. Тук може да си смените мапа, различни картинки. И да го вземем някои оръжия. Пример, АК. И ето ги въпросните мерници. Тук са, виждате много известни имена Get Right, Guardian, Kiko, KNS и така нататък. Ето, например, искате на KNS. Натискате и ето го на KNS. Тук може да избробвате дали мерните ми харесвам. А тук може да смените цвета, например, ако не ви харесва светлосин, искате червен. Ето вече го имате червен. Ако искате син, имате го син. Искате светлосин, това е. Ето тук има различни много, но аз лично предпочитам ето този мерник, който е поред мен много удобен, но само че не е червен цвят, а светлосин. Поред мен този мерник е много удобен. Както виждате, това е. Има много различни мерници, както и тук. Ето, например, този е много странен. Но аз лично си предпочитам ето този. И само на страницата. Както разбрахте вече, тук може каквито и да цветове. Всичко става с стрелба. И това беше от този епизод. Надявам се да ви хареса, да съм ви помогнал. Коментирайте, харесвайте, абонирайте се, споделяйте и до следващия.